Здравейте! Днес е последния ден от 2011 година и нашата задача от миналия път е да си направим сурвачка за новата година, за да сурвакаме за здраве. Точно така. Значи, всяка сурвачка се прави от дрямави клонки. Ще ви трябват 3 дрямави клонки. Ето, аз съм си ги взел, даже вече съм започнал да я правя. Едната трябва да е малко по-дебела, ето тази, която ще е основата, а другите две, аз предпочитах да са две, защото много трудно се огъват тук така, в тази форма, трябва да са малко по-тънки от тази основната. И намирате си бяла хартия или паус, аз съм с паус работя, и опаковате цялата основна пръчка. А както виждате, ето тук съм започнал да опаковам и тези страничните. Правите си това кръгче, тук фащате с много яко това изолира банда, където е, и отдолу по същия начин. Сега ще продължа да опаковам, а след това ще ви покажа и как да си направите тук малки цветенца или, я знам, гирляндички някакви малки, и отгоре ще вържем една пандачица. Така, ето вече цялата сурвачка е опакована в бяла хартия. Аз реших сега да я направя тук малко по-рошава така, ето в тези части, защото иначе така седи много празно. Но, преди това ще ви покажа, нали ви обещах тези цветенцата как се правят. Ето, аз вече съм си направил няколко. Ще ги навържа по елхата, пак аз, по сурвачката. Ето. Значи, аз взех от брошура за хранителни стоки, нали, да направим реклама. Изрязвате си едно правоъгълно листчето така и го нагъвате на хармоника. Ето как става. И точно по средата го сгъвате. И сега най-важното, трябва да имате телборче. Хващате единия край за другия край. Те съвпадат идеално. Так. И ето ви го цветенцето. То е по-скоро ветрило, но аз им викам цветенца. И тук в средата прокарвате едно клонче и го връзвате за сурвачката. Така, за рошавата част на сурвачката изрязвате една ето толкова широка, мисля, че е 5-6 до 7 см лента. Моето е дълго паус, вие може да ползвате и бели листа, нали, няма проблем. Свивате на две, ето така, цялата дължина. Готово. Това стана като касова бележка. И хващате ножичка и почвате през половин милиметър, но накрая да остане ето тук до основата. Ето виждате ли докъде режа. Трябва малко да има, което да държи самите гирлянди. То станат като гирлянди след това. И така по цялата дължина си правите резки. Не е нужно да спазвате половина милиметър, някъде може да е по-голямо, някъде по-тънко. Точно това прави уникалната гирляндата, защото нали сме сам вкъщи, направи си и така по цялата дължина. Ето е, че е рошава! Ха-ха! Вижте колко става готина. Много си кеф. Направо изненадвам се колко готина стана тази сурвачка. И ще продължава да става още по-хубава. Сега ще си навържем моите псевдо-ветрилни цветенца. Да. Ето. Тук е една отгоре, за да скрия тази грозна черна лепенка, която ми държи цялата конструкция в едно. Взимате си конченцето, нали как с конец. Оставали сте си малко по-така дългичко, но чайте, че това е някакво по-смачно, ще взема по-изправенко. По-дълъг конец, за да има да може да си вържете, да си варирате. Ето така, през цялото. И се чуда хора. Защо не си правите вие така вкъщи домашни сурвачки? Традицията се спазва, а не
тези измислени сурвачки, които ги продават, не че няма нищо против братята роми, защото дълно те ги продават. Трябва да спечелят те нещо, пазят се. Ама къде колко ни стават тези домашните, а и децата ще са много по-щастливи, след това като сурвакът много идеал за пари и за здраве. Ето, бързах си я, както виждате. И тук ще вържа още две и тук още една. Но попадна ми, че взех да си откраднах, че си откраднах от една окраса, една пандълчица. Ето тази пандълчица. То е връщица, но аз ще я вържа на пандълка. Ето точно тук отгоре. Ето така. И това ще е финалната щриха на нашата сурвачка. Ако някой не знае от вас как се връзва пандълка, сега ще ви покажа. Значи, ето така взимате пандълката и я свивате по средата. Ето така да стане. Тук хващате, преплитате ушенцата. Ето. Преплитаме, за да минат отзад, от задната страна. Минавате от задната страна. Ето. И ето ви е пандълчетата. И след това, ето, с тези ушенца, отдолу кайца, които ще ги използваме да вържеме към сурвачката и пандълчетата се фиксира директно за сурвачката. И най-накрая, ето, с вързаните цветенца, рошавите пръчици и пандълчетата отгоре, която ви показах горе-долу как да вържете, се получи нашата сурвачка. Дойде ми хрумна идея и да закачиме, примерно ако имате капачки от бира, ама те вече бирите не са с тези старите капачки, да окачите няколко капачици, които като сурвакате да дрънкат. Защото като е по-шумна сурвачката е по-интересна, нали? И така, това беше от мен за днес. Пожелавам ви приятно изкарване на последния ден от тази 2011 година. И нека следващата 2012 година да бъде по-успешна за всички нас, по-здрава и с повече пари. Така, весело изкарване на празниците! Чао!